На прага на почивните дни за Коледа, извънредни влакове и автобуси заради голямото пътуване. А край Пазарджик, километрично задръстване на магистрала Тракия след верижна катастрофа. Предаваме на живо. Акция в ранни зори и нарязаните фигури от паметника на Съветската армия бяха откарани за съхранение. Къде са складирани и какво следва? След обнародването на шестата поправка в Конституцията, правосъдният министър заговори за прецизиране на някои текстове. Новините наново ще бъдат и в Лапландия, за да ви разкажем готови ли са подаръците и знае ли някой на колко години е дядо Коледа. Здравейте с новините в събота. Добър вечер. Днес официално даваме старт на празничния сезон. Децата вече са във ваканция и започна първата серия от 5 почивни дни за Бъдни вечер и Рождество Христово. А до Коледа остава само още един ден. След работната седмица за много хора днес беше ден за пътуване, за да посрещнат заедно с близките идващите празници. Транспортните компании осигуриха допълнителни вагони във влаковете и автобуси по основните направления в страната. А от КАТ са мобилизирали празнични дежурства на екипите си, за да следят за спазването на правилата по пътищата. Още сега за големия празничен трафик в очакване на Коледа и подаръците по телхата, Софи Цветкова е на едно от обичайно натоварените места. Добър вечер, Софи! Добър вечер. В навечерието на едни от най-светлите християнски празници движението в столицата, а и в страната вече започва да се успокоява, макар че виждаме на един от изходите от София, че има все още активно движение. Немалко хора предпочетоха да пътуват и през днешния ден. Особено натоварен беше трафика в столицата около големите търговски обекти, тъй като някои софиянци са предпочели да купят коледните подаръци в последния момент. За съжаление обаче днешния ден не мина без инциденти на пътя. Верижна катастрофа имаше около 14:40 часа днес на автомагистрала Тракия край Пазарджик. 9 автомобила са се ударили заради неспазване на необходимата дистанция. За щастие пострадали хора няма. Движението в района вече се осъществява нормално, а от БДЖ, както и от Централна автогара, осигуриха допълнителни места в влаковете и в автобусите. Броени часове преди Бъдни вечер все още имаше хора, решили да отпътуват, за да посрещнат празниците извън дома. Изходите на София и през днешния ден останаха натоварени. Смятам, че по принцип днес би трябвало да няма толкова хора, колкото вчера вечерта, но все пак виждам, че отново има движение. Е потрясаващо, както обикновено. А защо решихте днес да пътувате? Ами защото работим. Билетите за влаковете и автобусите бяха почти изкупени още миналата седмица. Пътническият влак за подлайне е Непалин, Макарава и Ихтиман. Ще се минал да седи с вас в 14:35. Ние сме се постарали да увеличим съставите на композициите, които традиционно превозват най-много пътници. Това са София Видин, София Плевен, Бургас, Варна, Пловдив. За коледните и новогодишните празници от БДЖ са осигурили допълнителни 17 000 места. Сега пътувам и след празниците се прибирам. Преценява, че е студено вътре. Не е комфортно. Беха под държавите и не е като тук. Това не е нормално да е студено. То е нормално да няма места, да е студено. Влаковете са в ужасно състояние. Без тия всичко е ужас. Освен редовните 150 автобуса, които преминават на ден през Централна гара София, за най-натоварените направления в празничните дни са осигурени още 80 допълнителни. Когато свършат билетите в дадено направление, самите превозвачи осигуряват в същия час още един автобус, който е извънреден и ги дублираме по 2 или по 3, зависимост от натовареността и желанието за пътуване. Очакваме среднодневно около 8 до 10 хиляди души да преминат през автогарата. Над 900 полицейски екипа ще работят на терен през празничните дни. Засилени проверки ще има за шофиране след употреба на алкохол и наркотици. За новините на Нова, Софи Цветкова. Ураганен вятър с пориви до 150 км в час в Русе събори клони и отнесе ламарина и покриви на жилищни сгради. Има поражение по няколко паркирани автомобила.
Счупени са прозорци и витрини на магазини в центъра на града. Няма данни за пострадали хора, както и за прекъснато електрозахранване в населените места в общината. От местната управа препоръчаха гражданите да не остават за дълго на открито, заради опасност от падащи предмети, а шофьорите да паркират колите си далеч от дървета и строежи. Прогнозите са поривите на вятъра да отслабнат късно тази вечер или около полунощ. Капитаните на корабите по Дунав са предупредени за шторм. Рано тази сутрин започна преместването на фигурите, които бяха изрязани от паметника на Съветската армия. Решението е на областната управа на София. Паралелно с това обещават да бъде изработена техническа спецификация за бъдещата им реставрация. Къде са фигурите сега и как се съхраняват? Въпрос към нашия репортер Иван Кънчев. Добър вечер, Иване. Добър вечер, аз се намирам в местността Джуджин Азмака край село Лозен, а в двора зад тази сграда, която виждате зад мен, са и частите от паметника на Съветската армия. Видно от кадри от дрона е, че част от тях са поставени директно върху снега, докато други са изправени и завити с найлон. Рано тази сутрин те бяха качени на камиони от Княжеската градина и транспортирани до тук, като заявката е все пак те да бъдат събрани и реставрирани. А в късния следобед на оградата, която заобикаля монумента, беше закачено червено знаме със сърп и чук. Събота, първият от 5 почивни дни, 4 часа сутринта. След 69 години фигурите от паметника на Съветската армия напуснаха Княжеската градина. Парче по парче те бяха натоварени на 3 камиона. Свидетел на процеса е Биляна Коцакова. Категорично неприемливо е възприетото от съда в разпореждането за спиране на демонтаж на паметника, защото в случая не се извършва демонтаж на паметник, в случая се извършва демонтаж на скулптурни композиции по препоръка на специалистите, защото представляват изключителна опасност. Няколко часа по-късно намираме фигурите в двора на държавен имот край Софийското село Лозен. Областната управа е сключила договор за 9 месеца, през които фигурите да бъдат пазени тук с жива охрана. Ако се налага, срокът, през който скулпторите ще останат в двора, може да се удължи. Сега на ход е процедура, след която да стане ясно как точно ще бъдат реставрирани. И въпреки че фигурите вече не са тук, паметникът остава за 3 реда огради. Причината за това е, че ремонтните работи продължават. А заедно с оградите остана и разделението. Граждани, които са против демонтажа, закачиха червено знаме с сърп и чук и положиха цветя. Освен че са против преместването му, те са недоволни и от начина, по който това се случи. Отвличали са хора през нощта и са ги изразстрелвали, са ги погребвали в общи гробове. В момента по същия този начин тези наследниците на тези фашисти изнесоха нарязания паметник в 4 часа през нощта. И тези, които са за премахването на паметника, намериха символика в акцията по тъмно, но с различен прочит. Някак си видях един символ в това, как посред нощ са извеждани хората и никога не са се върнали в семействата си. Така и този символ си отиде, изведен през нощта. Кога и дали частите от паметника ще бъдат вдигнати от калта за реставриране, предстои да разберем. За новините на Нова, Иван Кънчев. Лидерът на БСП Корнелия Нинова с остри критики към президента Румен Радев. В ефир тя обяви, че съжалява за издигането и подкрепата към Радев за държавен глава. Нинова обвини президента в смяна на позициите в зависимост от слушателите. Повод за това станаха критиките на Радев срещу двойно гражданство за депутати и министри, както и мнението му за премахването на паметника на Съветската армия. Служебният кабинет на Румен Радев дава старт на тази процедура. Пред хората говори президента Радев, че се разчленява историята и така. Ето го документа от Министерството на културата от 30 март 2023 от служебния кабинет. Паметник на Съветската армия не е културна ценност по смисъла на закона за... и тръгва старта на всичко. Съжалявате ли, че издигнахте Румен Радев за президент? Не бих го направила отново. Особено първия мандат, където той много голяма степен го дължи на мен лично. Като издигане на кандидатурата, разбира се, българския народ го избра. Но аз тогава си заложих и глава, и авторитет, и всичко.
Текстовете за двойно гражданство за депутати и министри, гласувани с промените в Конституцията, трябва да бъдат прецизирани. Позицията изрази министърът на правосъдието Атанас Славов. Той самият смята, че да са допустими кандидати само от съюзнически държави, но решението ще вземе парламентът. Славов е убеден, че промените, свързани с съдебната реформа, ще издържат на конституционния контрол. Мариана Турманова за това. Добър вечер. След като и опозицията в парламента, и президента заявиха, че ще дадат промените в основния закон на Конституционния съд, днес в студиото на офанзива при Любо Огнянов, министърът на правосъдието Атанас Славов заяви, че няма притеснения и смята, че текстовете ще издържат на проверката. Славов заяви, че са възможни корекции, свързани с двойното гражданство, за да има по-ясни правила какъв точно трябва да е статута на българите с двойно гражданство, които са кандидати за министър или депутат, но това ще реши парламент. Ден след обнародването на промените в Конституцията в Държавен вестник, министърът на правосъдието Атанас Славов призна, че може би са необходими малки корекции на текстовете, свързани с двойното гражданство. Аз виждам, че се обсъжда вече по медиите предложение двойното гражданство да бъде разрешено само за страните, които са членки на Европейския съюз и НАТО. Аз самия като убеждение не съм далеч от тая мисъл. И считам за важно ясно да отграничим гражданството по отношение на нашите съюзници и партньори от държави, които не обявяват за вражеска страна. Министърът коментира и критиките на държавния глава Румен Радев срещу промените, с които се ограничават правомощията на президента при избор на служебен премиер. Аз първо съм изненадан от толкова силния език, който използва държавния глава, защото на държавния глава по принцип подхожда един по-балансиран, по-умерен изказ. Важно е да няма центрове на абсолютна власт. Независимо дали тая абсолютна власт ще е парламента, изпълнителната власт или президент. Колкото до списъка с лица за служебен премиер, поясни, че е имал различно виждане от това на депутатите. Славов не е категоричен, че всички промени ще издържат проверката на Конституционния съд, но е сигурен в успеха на тези, свързани с съдебната реформа. Ядрото на тази конституционна реформа, съдебната власт, ще издържи на конституционен контрол. По думите му, закона за съдебната власт ще е готов до няколко месеца. Едва след това ще се стигне до избор на нови членове на Висшия съдебен съвет и нов главен прокурор. Реалистично е да мислим такъв избор 9-10 месеца от тук нататък. За новините на Нова, Мариана Турманова. А държавният глава, който втори ден на визита в Косово, не коментира вътрешнополитически теми. Основен акцент в днешния ден от посещението му бяха срещите с българите. За това ще ни разкаже повече нашия специален пратеник Мия Димитрова. Здравейте от Призрен. Тук беше последната спирка от посещението на президента Румен Радев в Косово. Именно тук срещна той и с българската общност. Според по думите му, това е и най-важната среща по време на неговото посещение. Важна, защото следващата година тук се очаква да бъде направено преброяване, което пък е ключово за нашите сънародници, тъй като те могат да бъдат признати като малцинство, а това би им помогнало с решаването на редица проблеми. Именно този въпрос беше обсъден вчера между президента Румен Радев и президента на Косово. Преди да дойде тук в Призрен, Румен Радев посети и българските военнослужащи от КФОР. Президентът Румен Радев е първият държавен глава, който посещава базата на КФОР. В началото на срещата си с българските военнослужащи той им благодари за добрата работа. Вие сте тук на място. Знаете много добре какво се случи септември месец в Банск. И вие сте тук от името на България, за да дадете нашия принос като държава, като достоен, надежден член на НАТО. Но остана дума и за проблемите пред въоръжените сили. Няколко са важните неща, които трябва да решим в момента. Да ускорим модернизацията, която закъсня много. Невероятно закъсня, но ние наистина постигаме до година 2% от брутният вътрешен продукт, който непрекъснато расте, това означава и повече пари за въоръжените сили. След срещата си с българският контингент, президентът проведе разговори с българската общност. Следващата година в Косово ще се проведе преброяване, което е ключово и за българите, тъй като все още не са признати като малцинство. Изключително важно е вие да можете свободно да заявите
вашата етническа принадлежност. В момента, въпреки че общността ни в Косово не е малка, среща редица липси и проблеми. Само в една от областите тя достига до 1000 души. Ако не бъде на проблемите да имат българи тук, нема възможност да се призна българско малцинство в Косово. Наистина ще направим всичко възможно вашите деца при желание, аз съм сигурен, че има такова, да могат свободно да изучават и български език. За новините на Нова от Призрен, Мия Димитрова. Постоянен арест за Колин Колев, задържан за грабежа на инкасо автомобила преди година. Според магистратите има опасност да извърши ново престъпление, но не и да се укрие. Илияна Шишкова проследи това заседание. Разкажи ни повече, Илияна. Добър вечер. Сумата от близо 5 милиона и 300 хиляди лева, която беше отмъкната при грабеж на инкасо автомобил на 15 ноември миналата година, не беше спомената нито от прокуратурата, нито от защитата. Това, което стана ясно, обаче, според обвинението, петима души са участвали в престъплението. Анонимен свидетел е разказал, че в началото на миналата година Колин Колев го извикал и му е предложил да участва в грабежа. Колев трябвало да осигури оръжията, а други хора да осигурят колите, с които то ще бъде извършено това престъпление. Експертизи от записите за видеонаблюдение в София показало, че в един от автомобилите е бил именно Колев. Защитата обори тези твърдения, като каза, че показанията на анонимния свидетел са разпокъсани, неясни и без никаква конкретика. Повече от година Колев не е извършвал друго престъпление, каза още защитата и сам е отишъл в СДВР, когато е разбрал, че от тях се извършва обиск. И така, от петима участници в тази организирана престъпна група, двама остават енигма, един е в затвора, тъй като изтърпява присъда по друго дело, Колев остава в ареста, а трети все още се издирва. Илияна Шишкова по тази криминална тема. Проектът за закрито стрелбище на стойност 650 000 лева в община с малко над 1000 жители. Става дума за района на село Бойница, където средната възраст на населението е около 70 години. Какво стои зад плановете на кмета и нужно ли е всъщност такова стрелбище, разказват Николай Беремлийски и операторът Петър Симеонов. Ето тук трябва да бъде издигнато закритото стрелбище във видинското село Бойница. То се намира на няколко километра от сръбската граница. Кметицата на общината разказва, че идеята за стрелбище за 650 000 лева в един от най-бедните региони на България отлежава вече 7-ма година. Сега, когато от правителството искаха много бързо да представят общините проекти, и аз се сетих за този изоставен проект, който го съхранявахме, който има всички документи, и реших да кандидатствам с него, но не знаех, между другото, че ще има такива дебати и толкова зле ще се възприема от някои хора. Това стрелбище ще се ползва не толкова от жителите на село Бойница, колкото ще се ползва от структурите, които са им необходими. Ако толкова някой го притеснява това нашето стрелбище и смята, че е толкова безмислено, ми нека да го откажат, да не го гласуват и тогава всичките тези структури ще продължават да ходят в Монтана, ще продължават да ходят в Плевен, а не на 30 км в община Бойница. Бъдещото закрито стрелбище ще бъде съсед на център за настаняване на хора с психични разстройства. Тези хора се движат съвсем спокойно сред нас, при условие, че те си пият редовно лекарствата и имат 24-часова грижа за тях, те не са опасни за хората. Жителите на Бойница не намират нищо странно в идеята в селото им да се издигне не нещо друго, а именно стрелбище. Принципно всеки един, който има оръжие, би трябвало от време на време да тренира. Това е един кеф. Аз не съм го подала, вече друг решава дали ще бъде одобрено. Ако бъде одобрено, добре. Ако не бъде одобрено... А до окончателното решение за изграждането на стрелбище, жителите на село Бойница ще тренират своята стрелба в гората. Чудо преди Коледа, така жителите на Омуртаг приеха факта, че след половин век водният режим в града приключи. За развръзката след години на проблеми и протести разказваме сега. Година и половина протести и опити да бъде намерен алтернативен източник на вода. Такава беше действителността за Омуртаг и неговите жители.
От днес обаче официално вода за Омуртаг има. 24 часа в денонощието. Вода за Омуртаг, за Коледа има. Вода всъщност от 24 часа. В момента имаме 24 часа. Градът страдаше половин век от безводие заради географското си разположение, старите тръби и изчерпването на основния водоизточник. Все още, може би, не им се вярва да си пуснат чешмите. Имат със сигурност вода. Следим ги нивата. Гражданите нека да пробват. Водата е хубава, питейна, слиза се от нашата лаборатория. Сега в Омуртаг има качествена питейна вода и от язовир Ястребино, и от основния водоизточник, който осигурява подаването на достатъчно количество. Системата Ястребино работи. Тя е в пробен етап, разбира се, но е под денонощно наблюдение на експертен екип от инженери, проектанти и лаборанти. Така, и за Коледа, и за напред в Омуртаг вода ще има. За новините на Нова, Мартин Георгиев. За първи път от 1917 година насам Украйна ще отбележи Рождество Христово на 25 декември. Това е нещо много повече от обикновена промяна на датата. До сега в Украйна, както и в Русия, Коледа се е празнувала на 7 януари. Приемането на западния григориански календар е знак за продължаващия стремеж на Киев да се приобщи към Европа. Сега новините наново отиват в Лапландия. Наш специален пратеник направи разследване на място дали дядо Коледа е готов с подаръците. А след като не успя да намери Елена Рудолф с червения нос, само за всеки случай провери дали хъскитата на дядо Коледа могат да теглят шейната при нужда. От официалното градче на дядо Коледа на Полярния кръг предава Марина Занева. Слушаме те, Марина. Здравей, дядо Лапландия! След дълго пътуване, първо с самолет, после пак с самолет и накрая с влак, стигнахме до Руваниеми, градът на дядо Коледа. Първата ми задача беше да го видя дали е прочел писмата от България и дали е готов с подаръците. Той каза, че е прочел писмата и че е готов с подаръците. Вторият ми въпрос беше на колко години е. Той каза, че не знае и че веднъж, когато с баба Коледа са започнали да броят колко коледи са имали заедно, са се уморили и са заспали. След като са се събудили, отначало са започнали да ги броят. Докато броят годините си, реших да видя елените дали са готови. Качихаме на една шейна с един елен, който се казваше дядо. Беше много мързелив и само спираше да похапва. Реших да видя и хъскитата. Возих на една жена и бяха страшно бързи. Утре ще ви разкажа дали дядо Коледа успял да тръгне с шейната и дали подаръците ще закъснеят или не. За новините на Нова, Марина Занева. Специален пратеник в Лапландия. Благодарим. Такива бяха новините само ден преди Коледа. Благодарим ви, че бяхте с нас. А сега по Нова следват неразказани истории за живота на свети патриарх Евтимий. Спокойна вечер!